В античния свят Троя заема едно от централните места. Тя представлява цивилизацията, образец за развитие и устройство за обществото. Тя е и пример на държавническото управление, мъдрост, преклонение пред вечните ценности, каквито са семейството и рода, роднината и боговете. В нея е цялото развитие на древния свят и неговите най-чисти и висши форми. Затова и подготвянето на тази цивилизация оставя толкова болезнени следи в съзнанието на съвременниците и потомците. Паметта за тази трагедия ражда множество митове, които са изпети в песенна форма от аедите, древниските щипевци. В тяхно изпълнение митологичният цикъл е подреден в хронологическа последователност. Случки и събития се редуват в сюжета и са обединени от причинно-следствени връзки. Сюжетите от митологията за войната срещу Троя са много, но безспорно Омировата поема е с най-високо художествена стойност. Троя. Троя е митичен град, сцена на Троянската война, описана в Илиада, едната от двете древногръцки поеми, приписани на Омир. Намира се в Малазия на крайбрежието на Егейско море, край пролива Дартенели. През 1870 година германският археолог Хайнрих Шлиман разкопава района. Разкритите останки за важно свидетелство за първия контакт между цивилизациите на Анатолия и на Средиземноморския свят. Спарта е полис в Древна Гърция на полуостров Пелопонес. Днешният му наследник е едноименният град Спарта. От спартанските войни са се плашили цяла древна Елада. Самата Спарта е била общност от 5 незащитени свързани помежду си селища. Тя е основана от дорийски заселници, най-вероятно 10 век преди Христа. Троянската война. Според легендите, Троянската война е водена между град Троя в Малазия и Ахейската войска. Войната започва след като троянецът Парис отвлича хубавата Елена, жената на спартанския цар Менелай. Троянската война е едно от основните събития в древногръцката митология и е описана в поредица от епични поеми, от които само две – Илиада и Одисея, са оцелели до днес. Илиада описва последните 50 дни преди края на войната, а Одисея разказва за връщането от войната на един от гръцките герои – Одисей. Троянския кон. Троянският кон е част от мита за Троянската война. Гръцките войски обсаждат Троя в продължение на 10 години и героят Одисей измисля начин, чрез който да превземат града. Епей изградил огромен дървен кух кон и в него се скриват гръцките войници, водени от Одисей. Троянците приемат коня като дар за сключване на мир. Докато троянците празнуват вдигането на обсадата, древногръцките войници излизат от коня и заварват опиянения град. Ахил. Ахил е тесалийски герой, най-силният, най-храбрият. Участвал в легендарната Троянска война, внук на Аяк, син на смъртния Пелей и на морската богиня Тетида. Майка му знаела какво е отразила съдбата на сина й. С всички сили тя се стараяла да предотврати смъртта му. Още докато бил дете, тя го потопила в реката Стикс, за да стане неуязвим. Но петата му, за която го държала, станала суха и така тя станала единственото му уязвимо място. Оттам и изразът Ахилесова пета
придобива смисъл на уязвимо място. Хектор. Хектор в древногръцката митология е син на Приам и Хекуба. Предводител е на троянската войска. Хектор се е прославил на 10-та година от войната като най-големия син на Приам. Той оглавил троянската войска и се отличил със своята сила и храброст. Под негово ръководство троянците нападат укрепения лагер на ахейците, достигат корабите им и успяват да подпалят един от тях. Краят на войната. Скоро след смъртта на Хектор, Ахил бил убит. Парис с отровна стрела, насочвана от Аполон, или както е написано в старите версии, чрез нож в гърба или петата, докато бил при троянската принцеса Поликсена по време на помирението. Илиада. Поемата на Омир е създадена 500 години след разрушаването на Троя и е построена върху основата на по-стари песни за това събитие. Смята се, че първоосновата на песните творби е от 9 до 8 век преди Христа. Първият запис на творбата е направена през 6 век преди новата ера, по заповед на тирана на Атина Пизистрат. Тогава става разделянето на поемата на 24 песни, колкото е броят на буквите в елинската азбука. Поемата обхваща 16 000 стиха, с което представлява едно значително по обем цялостно произведение. Името на поемата е избрано по старото име на Троя Илион. Илиада е поема за съдбата на древния град Илион. Обсадата на Троя продължава 10 години, но поемата Илиада обхваща само края на 10-та година от нея. Действието е заключено в 51 дни от последната година на войната. Колкото и невероятно да звучи в основната на една поема за войната, основният проблем не е свързан с бойната слава, а с красотата. Проблемът за красотата има своята първопричина. Той е добре мотивиран и има своята завръзка. Елена, най-красивата жена на света, на земята, е омъжена не по нейн избор, а за царя на Спарта Менелай. Нарушена е хармонията на интимния човешки свят и това поражда конфликт, който движи цялото действие нататък. Хубавата Елена се влюбва в красивия принц Парис и бяга с него в Троя. В интерпретацията на проблема за красотата, движеща сила е любовта. Омировото виждане отразява античната представа, че любовта има право на свободна изцеляване. Ахил защитава това, което смята за своето право. Хектор се подчинява на дълга си пред народа, чийто бъдещ водач е. Приам е стожер на своята цивилизация. Всеки от тях защитава своите ценности и разбирания на фона на титаничният сблъсък между два силни лагера. Дългът в Илиада върви неразривно свързан с друга основна тема за помирението. Но независимо от събитията, които са резултат на човешките страсти и слабости, накрая идва помирението. То в Омировата Илиада утвърждава идеята, че естествено състояние, в което човека трябва да живее, е мирът, а не войната.